Здравейте, приятели! Аз съм Ирина и днес ще ви разкажа как да си генерираме QR код. За целта трябва да влезем в този сайт, който е изписан горе и чието линк аз ще сложа под видеото. Може да се регистрираме и да влезем в сайта, тогава имаме възможност да използваме повече черти от него, а може да използваме без регистрация и да си кодираме линк към сайт. Ето това, тази функция е достъпна без регистрация. Копираме линка на сайта, който ни е необходим. Момент само. Исках краткия адрес да копирам. Така. И натискаме Създай QR код. Ето кода е създаден. Можем да си го изтеглим на компютъра в този вид, в който е, а можем да го редактираме, например да го направим зелен, лилав, син, какъвто цвят ни харесва, или да го оставим в оригиналния черен цвят. Можем да го направим като лого. Ето, той ни подканва двата варианта на лого. В този вид можем да си го съхраним на компютъра и да го използваме всеки път, когато ни е необходим. Ако влезем в сайта, ако сме регистрирани и се логнем в сайта, вече имаме по-големи възможности. Тук можем да генерираме код на данни за някой компания или приятел. Ето, попълваме данните и генерираме код. Може да си направим код на текст. Написваме тук бележката и правим текста. Така че, когато сме регистрирани, регистрацията е много лесна. Ето, иска имейл и парола. Можем да използваме и другите черти на генератора на кодове. Ако ви е харесало видеото, покажете го с един лайк, а може и да се абонирате за канала, за да получавате повече такива полезни видеа. Аз ще сложа отдолу под видеото линка на QR кода. Довиждане за сега!